Здравей! Здрасти! Какво знаеш за емоциите? Какви емоции познаваш? Щастлив, тъжен, изплашен, учуден и ядосан и изненадан. Добре. Всички хора ли имат емоции? Да, напълно всички. Напълно всички. Момичетата? Да, и те. И момчетата? И те. И те. Момчетата може ли да плачат понякога? Аз като си направих тези рани не плаках. А кога плачеш ти? Когато нещо много се прибия, това беше като бях по-малък, но сега плача, когато ми стане мъчно за някой. Има ли нещо срамно в това да плачеш? Не. Става ли ти по-добре, когато поплачеш малко? Не. Ами какво ти става? Малко тъжно. И после като спреш да плачеш, как се чувстваш? По-добре. По-добре. Значи, какъв е извода? Трябва ли да плачат хората понякога? Да, защото това е емоция. И какво става, като изразим емоцията си? Как се чувстваме? По-добре. Точно така. И аз така мисля. Благодаря. Дай 5.